По тези земи са преминали преди нас стотици поколения, разпънати между земните страсти и потребностите на духа, между повелите на живота и респекта пред невидимите висши сили на отвъдното. Като винаги са се вслушвали в прастарата мелодия на страстта и екстаза. Казват, че всичко тече и се променя, но все пак има неща, които като че ли са останали универсални, като образите на Пан и Аполон. Като скалните рисунки от Плиска, като римските лампи, тракийските хиерогами. Това са все образи и знаци на земната, човешката любов. Образи, които по-сетнашното селското патриархално общество отхвърля и търси друга, по-приемлива за разбиранията си съпоставка между любовта и земното плодородие. Така обвързва ритуалите на труда с човешките желания и страсти в едно единно езическо таинство. Каноните на православното християнство налагат ново тълкование на земните страсти. Нашенските образци на любовта и плодородието от времената на траки, прабългари и славяни са заплашени от сянката на грехопадението. Любенето вече е грях, който се изкупва по най-мъчителен начин в часа на страшния съд. Така българинът живеел, разкъсван между църковните канони и зова на плътта, нравствените заплахи и повелите за продължаване на рода. Този диалог между здравия разум, езичеството и християнството ражда чудото на еротичния фолклор с неговите приплитащи се образи на любов и плодородие, разказани с езика на маскарада. Бабин ден е празник на жриците на живота, които изваждат децата на бял свят. На този чисто женски празник разюздано избухват жестове и реплики, недопустими и неприлични в делника, които свалят маските на обичайното на свенливостта. Мъж, случайно попаднал тук, е третиран като развалена жена. Атрибутите на мъжката полова мощ, обкичването и гаврата с тях са едновременно образи на греховността и на плодородието. Те будят смях, но същевременно са и пожелание. Затова и бабата, акушерка, се маскира като булка, която чака да бъде разорана от своя законно избран мъж. На Иванов ден някъде по българско мъжете се маскират като жени и с обреден ритуал разказват за плодовитостта на жената. През зимата земята е девствена, сиреч не ражда. За да допусне тя мъжа до себе си, той трябва да се преправи на жена. Затова всички женски роли се изпълняват от мъже. Болната кобила, символ на заспалото плодородие, трябва да бъде убита от плодотворния фалос, но е спасена от преоблеченият като медицинска сестра.
да играят тези игри, да е трябвало ади всичко да се ради. И който се смее на булката, да им иде путката. Тревестът булка също е образ на една оргиастична жена, която сквернослови, вместо да благославя. И така се ражда магическия смях, който е разковничето на любовта и плодородието. Сега ще ви кажем напред какво сме се женили. Вземе момчето да събере младежи и им каже: тая вечер ще влачиме, например, пенка. И она како игра оро, уния откина од орото и като я повлеча, она пишти, уни влача на надоле оцапа у иркаве и собуа у обуща. И едни бута озад одведа дома, като одведа старците чека дома, изнеса платно, уведа по платното, она пиштита се до Бога чуе. И собера вечерта честито. Като се собера млади, стари, играя оро, що правя, не знам. И после, като пренощува, заранта стане и като кукурек. Нема да е, да рече да сидем или това, или онова. Дойда нините, айде да те изведеме. А, не може, щом съм тука улезнала край. Тука ще се умира. Така беше напред. Залюбването започва на Коледа. Момата се обрича на момъка и от сега нататък наседенките ги припяват с влажни, мръсни песни, които са пожелания да е плодовита сватбата им, а земята им да даде жито. Какво са Елено развика, елите го стоя на тека. Зелена круша листата, да нови съхне устата. Гърнето бреше кипеше, Петър си Радка е беше. Мама Тодоре домаше, Тодоре гнена мама. Ани Тодоре отпуста боле, дето я лежиш година. Тодорчо, малката парцалена кукла, е болен и за да оздравее му е нужна мъжка сила. Щом изгори в огъня на заговезни, ще се роди отново, но вече здрав и годен да разоре своята булка. Заради това разораване е и прескачането на пречистващият огън, което прави мъжете и жените безгреховни, готови за нови прегрешения. Освен маскарадните сквернословия и ритуали, има и друг начин на разтуха. Това са блажните, мръсните приказки, песни и гатанки. Разказвачите са хора чешити, но всички останали с удоволствие ги слушат. Както и припевките, това са също магии за плодородие.
таквия случаи. Повлеча некоя, а она пищи, уни бута отзад. Като я влача, она много пищи и уни реча, я пущете, я оставете. А она рече, влачете, я ако робим, ако пищим, влачете. И си я отлеча като нищо. Научи се како радо, че се поебава, са на мене како радо путица не дава. Не ме гледай, ба Иване, че съм гола боса, но не гледай, ба Иване, каква путка носа. Че дойде време, куроче задреме, ти че дигнеш ногу, я нема да могу. На баба се пени, на деда се дърви. Що е то? На баба се пени, на деда се дърви. На тата виси, на мама зяпа. Що е то? На тата виси, на мама зяп. Два корема се търкат, помежду им кол. Що е това? През маминото и татиното улази. През маминото от татовото улазя. Чеперко се чепери по бабината рунтавата. Що е то? Чеперко се чепери над бабината рунтавата. На мама се лигави, на тата се топи. На мама се лигави, на тата се топи. Пепе удалята, нагоре самята, тя се... Пролетните празници изразяват надеждата с богата реколта. Девствената Пеперуда моли своя господар за благодатен дъжд, който да оплоди засушената земя. А Герман, глинената кукла с фалос, подобен на парцаления Тодорчо, ще оплоди девствените води, за да се роди житото. Германчо, изпогоряха дърветата, изсъхнаха тревите. Германе, Германчо. На Великден, денят, в който е изкупен грехът на Адам и Ева, избоява желанието за сливане на мъжкото и женското начало в една еротична игра за дявка. Яйцето на живота трябва да се спука, за да може той отново да се роди в грях, тъй както си е било винаги.
За да няма зли прокоби, сватбата е предшествана от магия, която специално предпазва младоженеца, за да не остане девствена булката земя, а да бъде разорана от мъжката му сила. От момата косата, от поясът е конец, да помага Света Богородица от лоши очи, да ти е здрав от шкура. И я, кога съм се женила, мене не са ме влачили. И аз сама си дойдох. Защо си я рексуех момчето и си дойдох. Кога си дойдох, тук много ми се радуех я. Много ме обичаше и свекор, и свекърва, и що беше, всичко за мене беше. Защо я бех една. Сватбата е кулминация на свободното общуване между мъжете и жените. Булката и младоженецът са повече пасивни участници в празненството, разлудувано в тяхна чест. А когато мъжът отива вече не на игра, а наистина да разоре своята булка, съдбарите се отдават на буйно необуздано веселие. То подсказва всичко, което става в брачната стая и повдига еротичното въодушевление на вечерта. Булката е честна, плодородието остава в дома на младоженеца. Новото семейство встъпва в правата си и ще ражда поколение. Затова трябва да се изгорят чучелата на свекъра и свекървата. И отново с пълна сила се завърта хорото на живота. Скъсвайки всички преминали спомени, един ще оставя аз само за мен. За ученичката с черна престилчица, за ученичката с руси коси, за ученичката с черна престилчица, за ученичката с руси коси. Спомням си се
Милите ти руси веч други ще гани, но не ще ги гани, тъй не